И здравейте хора, аз съм Мързи и в днескашното видео на Brawl Stars ще видите как ще направя челенджа, ако някой ме оцели видеото свършва. Нека започваме. Ако искате още такива челенджи, може да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото. И ако искате да правя още други челенджи, може да ми пишете в коментарите какви да бъдат те. И да. Майко. Не! Добре. Това може би ще е едно от най-кратките ми видеа в канала. И да. Какви са тия метеорити, де падат, бе? Молим се за четвърто място. Така. Да стрелна ли? Надявам се да няма никой. Ето там. Добре, няма никой. Айде, те ще не се бият. Не. Добре. Се бих. Уби Едгар. Сърч уби Ел Примото. О, не. Така. Бързо, криза. Така. Не. Мале, този Грей. Айде, добре. Не съм събрал и една кутийка. О, не, този Леон мисля, че ме видя. Дано се бийте се още, моля ви. Не! Хора, направих второ място. Няма как да го оцеля това, така че... Накосам да го убия, ако се бях хилнал. Накосам. Нищо да. Поне второ място. Epic Star Drop. Надявам се видеото да ви е харесало. Знам, че е много кратко, но... Да. И абонирайте се, лайквайте клипа. И от мен чао.